Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили, скъпи приятели. Николай Иванов се интересува от оценка мнение за кариерата на Хуан Пабло Монтоя. Защо кариерата му във Формула 1 продължи сравнително кратко? Имаше ли той потенциал да стане световен шампион? И ако да, защо в крайна сметка не се случи? Хуан Пабло Монтоя, според мен, направи изключителна кариера в автомобилния спорт. В крайна сметка спечели в Индика, спечели 24-те часа на Дайтона, много състезания, различни категории. Създаде си един страхотен живот в Флорида спрямо онова, което беше оставил в Колумбия. Ожени се за Кони и според мен кариерата му в никакъв случай не е лоша. Сега, постиженията му във Формула 1 биха могли, може би, наистина да бъдат по-добри, по-големи, защото талантът му беше безспорен. Начинът, по който управляваше автомобил, аз няма забравя, примерно 2002-2003 година с Уилямс, с Ралф Шумахер, беше великолепен, беше много близо до титлата Хуан Пабло Монтоя. И може би, ако беше получил подкрепата на Уилямс, на Франко Уилямс, на целият отбор на Уилямс, в по-голяма степен, отколкото това се случи, той би имал шанс да се пребори и за световната титла. За мен ключов момент в голямата битка с Шумахер през 2003 година беше Монца, където той отстъпи в прекия двубой с Михал. Той беше буквално притискан от всички страни за това да бъде много по-внимателен, да не бъде толкова агресивен, колкото по принцип Монтоя беше. Той отстъпи и някак си се загуби вече тоя усет към голямата битка с Михал. Плюс, разбира се, проблемите, които имаше с гумите на Мишлен, с това, че ги накараха да ги променят и така натам. Оттам се загуби и скоростта на автомобила, както на Уилямс, така и на Макларан. Но това са си част от битките във Формула 1. Значи има състезания в техниката, в правилата, в един куп неща. Имаше талант безспорно да стигне до световната титла. В Макларан след това той не се чувстваше комфортно. Никой няма да забравя, примерно, някакво състезание, даже не помня вече къде беше, но прекрасният мотор хоум на Макларан, лъскав, блестящ, както винаги Рон Денис изискваше, и Хуан Пабло Монтоя стои навънка на стълбите, заедно с цялото си голямо латиноамериканско семейство. И видимо не иска да влезе вътре. Нали? Там е 21 градуса температурата, всичко е съвсем различно, стерилно. Не се почувства той в този отбор по начин, по който би трябвало да се почувства, за да стигне до световната титла. Самия факт, че Рон Денис го ангажира, говореше за увереността, която имаше той в неговите качества, и след това просто цялата атмосфера, цялата напрегната битка във Формула 1, но с едни доста така резервирани отношения, не бяха по неговия вкус и се чувстваше много по-добре в Америка. Сега сина му се състезава, самия му той скоро каза, ще бъде много любопитно, ако той с Мик Шумахер един ден отново се на пистата Монтоя срещу Шумахер, но сина му е доста по-далеч от Формула 1 в сравнение с Мик. Така че това мога така да кажа за Монтоя. Личните ми впечатления от него са много топли, много приятни вечери. Дори там спомням на маникюр. Една незабравима вечер карахме преди това Ерос и после имаше състезание. Дойдоха и Кевин Шванц. Страхотни такива моменти. Той си беше класически състезател. И даже каза тогава Ники Стоянов, моля те, прибери го този фотоапарат. Тук сме се събрали, за да се забавляваме. И така, в крайна сметка, Монтоя имаше потенциал, но може би попадна в неправилен момент в Формула 1, а и политиката на Уилямс за това да дава равен шанс на състезателите, си мисля, че не му помогна. Между другото, вътре в самия отбор на Уилямс имаше доста напрежение от това, че Франк не подкрепя него, но пък Франк работеше с BMW с Ралф, и нещата винаги са много сложни. Никога не е една единствена причина или така ясно изразена
причина за това едно нещо да се случи или да не се случи. Мото имаше един възможност тогава с Рубенс Барикело, мисля, че в Штатите се случи един инцидент, който вече го лиши окончателно от възможността да се пребори за титулата. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.